Там си някакви клони, нали? То е много гадно, че има някаква дупка точно отдолу. Се получава като дупка. Там долу има дупка ли? На първа? Той не може да засили на първа. Да държи, да засепи. Тогава, пусни сега го избереш малко да се мани това. Чакай. Дръж! Още. Надолу ли ще го пускаш? Къде бензина? Спри бензина. И той му е отдолу бензина. Фани гумата, че сега са сурни в тази трева и ще... Не, чакай му. Издърпай му задницата към мене, само да те изправиш. Не, обратно. Какво нагоре, бе? Да мога да го пуска. Кава си! Бай тревата, тя до кръст тази трева долу. Осех да пасе! Бе, аз тръгна, те пеша не може да скачиш пас мотора. Чай да си, това е гума хубава. Да, банката ще издрапа нагоре без проблем. Ма това пък е мощен и ето къде се напери. Ето къде се напери право. Павел! Тук е много гадно, майка му да е, бе. Да. Толкова може от страната, ама толкова тръгнеш на страна и няма да мога да изправи, са метни. Ей, качи се, бе. Той без губа се качва. С шосейката.